Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Roblox мини-игри. Преди да започнем, ако искате още игри на Roblox и какви по-точно желаете, може да напишете долу в коментарите. И разбира се, ако искате още епизоди на играта, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. А сега, приятно гиране! Ти не си при мен! А, зарежда още! Ох, бавният ти компютър! Люлинският ти интернет! Epic сука, бляд геймс, PC! Айде! Ето го! Пуснате точно! А, хелло! Подставя! Така, ние сме кеглите, нали знаеш? Да, хубаво знам, ама нещо не е наред. Какво? Той хвърля ноти. Винаги ли си играл така Roblox, кво? Брат, аз след Майнкрафта съм забрал да игра каквото и да е друго. Той се седи да хвърли. Мале, монстър, щеш да умреш още веднага. Брат, сега пъка гледах назад, стой! А, монстър е... Топката идва. Да, ще извърти, аз не знам какво ще направи това. Този го отнесоха, защото беше АФК. Айде, хвърляй бе, Сашко! Завърта топката! Отнесе го тоя. Вай! Абе, ама... как да си мърдам камерата с стрелките? О, може, добре, найс. Охо, с стрелките? Чакай, аз си мърдам с дясния бутон на мишката. Да, де, аз така мога, ама иска да проверя дали мога с стрелките. Така се чувствам, като бавно развиваш с стрелките. Да, ама ме дразни мишката, че я виждам. Я, виж Немо! Виж го Немо, само че златен Немо. О, Немо бе, брат, това жълт тур. Бягай, мали! Как не умряха, бе? Немо ти замина, стана на суши, къде си? Костенурк. Бегай! Добре, оцелахме, браво бе! О, чакай, ега ти роботизираното куче, човек. Майко... Това е... куче ли? К9. Не. Не знам, това май комбе. Какъв ти комбе? Не знам. Куче. Чакай, май комбе, ищите. Май ком! Айде, окей, okay, време е на моята специалност, двата да ги скъсаме. Ох, майко... Сезват. Пробокс. Айде, време е да умират. Така, един вече. Значи е яда. Смърт. Още един. Монстър, умри бе. Поправиш тима. Хопа! Ти къде към мен беше? Ти беше с гъб към мен! Да, знам. А, так знам. Още един оцелен. Още един оцелен. О, цериха ме. Та му се не види. Не знам как да разбера колко съм убил. Оцелен. Монстре, не мога да те... Абе, бе, стигаме гръбите, бе! Майка ми. А, някой ме оцели. Деми, два пъти съм оцелен. Майка ми. Май... Така, айде, оцелен. Така. Оп. Не. Ара, умри, бе! Умри, бе! Да, окей, помогах ти, спасихте. Аз оцелих. Опа. Стига, стигаме другия монитор. Опа, оцелих го този от майната си. Свиня. Боц! Чешо, бе! Опа! Губите ми ме издават, нали? Да! Те с големи глави! Монстъра ги разклати! Така, малко време. Ох, този... Не мога да го оцеля. Калашкам! 3, 2, 1, бум! А! Как бе? Че го убиваш, мол? Как си оцелил 16 човека, бе? Аз не те видях да оцелваш никой. Ла-ла-ла, монстър... Нищо, и аз съм победител, ей. 13. Ежи, какво? Ай, не на мен тия! Добре, защо не ми го зачете? What? И на мен не ми ги зачи, трябва да ги натиснеш силно. Аре бе. Знаеш ли колко ми е хубаво да нямам разграфени на оранжевите бутони, където са ми... Не се оправдавай. Нещата. Не се шегувам. А ти спамиш по-бързо от мен. Ох брат! Не! Изтървах го без дискъм. Колко е дълго това бе! Не знам, обаче е доста. Аз паднах няколко пъти между другото. И аз също. Добре, накрая съм. Готов съм. Фух, направих го. Имаше няколко човек, които са го завършили преди мен. Нормално.
Аз се изтърпуших няколко пъти. Омага, ще го завърша. Завърших, бе! Монстър, дете, не мога да прави такива неща, да го завърши. 10 секунди. Ама, мене много ме бави това и няколко пъти се обърках, защото не ми зачете бутоните и паднах заради това. Млъкни, аз не си виждам бутоните и не съм свикнал. Ама аз ги знам на изуст. Как не си ги виждаш? Защо са ти? А, не, не мен е смисъл. Аз ги знам също на изуст, ама се объркам, защото не мога. Примерно кажеш ми аз да е де такова да ги цъкна подред, такова ще ги бъркам със сигурност. Мога да я пускай ме, няма шат лахек, за да ми направи гнусотия. Няма, пускай ме! Пусни ме! Пусни ме! Пуснате. Бля-бля-бля-бля-бля-бля-бля-бля-бля. Нали знаеш кой е първи? Разкърсът си! Не те ли отнесе? Аз съм доста напред. Тебе как не те отнесе? Тебе как не те отнесе? Ей, мене няма. Буквално е ни в други. Айде, джи-джи! Направих го! Бяхме ни в други! И ти не ти удари кръчето, на мен го докосна! Ай, друго! Не ми е докосвал кръка. Това е някакъв паркур ли? Кво е? Тука те бия, тука те бия. Така ли бе? Те бия. Така ли бе? 5 секунди бата и те скъсвам. Глей сега какво става. Монстър първи. Кой е това, кристал? Кой да правя с него? Нищо. Оп. Сега ще се изтресеш, нали? Айде падай, монстъре! Къде си? Ай, бе. Най-активен съм това шкафа. О, това е дълго, бе, човек! Какво очакваш? Ми да бъде по-кратко. А, има един с хиляда и някого победи, то не знам как ще го бием. То пич сигурно на изуст, целият мап на изуст. И малко ме притеснява това. Джи-джи, съквайте дък! Какво направи ли го? Да, минал го. What the fuck? Чакай малко, как? Беге монстър Хиксендо! И аз го направих! Ама как толкова бързо, бе? Беге монстър Хиксендо! Триглав драк! Триглав! Просто прелетях! Синеокия триглав, идиот дракон! Не, гидорка, брат! Четирима човека сме го минали, добре! За всичко това е... Глъбите ми! Мога нищо от глъбите ми, не! Майната ми! Майната, защо на мен? Защо на мен? Това тук го правя по принцип много добре аз. Аз още не разбирам, трябва герой ми да е в средата. А, имам молив, аз сега го видях, то с молив, бе! Добро! Аз от глъбите не го виждам молива, виждам съвсем леко черничко. Съвсем лекичко го виждам. Мога ли да го направя към 100% това? Аз не виждам молива нагоре, бе, брат. Как не го виждаш, бе? Главите ми, три са! И са дълги, по-дълги от молива. Как така са по-дълги от молива, бе, човек? Стърчат пред молива. What? И молива ми е в рогата, брат. Добре, интересно. Искам да видя колко ще успея да изкарам. Аз за първи път ще го кача през живота си. Никога разстояние не съм го качал, защото никога не съм се справил добре. Ох, чакай, че аз... За първи път на мен ми дава толкова остри линии. Така, аз го направих. Колко? Колко ще ми дадеш? 91%. Ей, миналия път се справих май по-добре. 95. Аз съм топ 3 за 0,1%. О, не! Ама чай, то почна ли? Не е почнало. Аз са къла. Нито едно са не съм усе. Аз ни държа на грешен бутон! Бата, аз ще го хваме, така чака малко. Я чакате малко, бе. Брат! Това е следно да си пианист! Да! Само вето монстър е толкова добър на пианото, че спря да свири, защото не можеш. Да, нали? Брат! А, не! Аз повечето ги мислях май. Бой! Монстра, смислите, че има скил, монстра може да спами стабилно. Да, писна ми! Ах, колко точки изкара? Ти кажи пари.
Човек! Не! Как има това 600, бе? Аз също имам 600. Аз това го кътвам. Аз имах 300. Знаеш какво правих? Спомнях всичко. Като ти дойде едно такова и спомнях всичките бутони наведнъж да видя какво ще стане накрая. Ох, не, ти не си добре. Духаме се, който... Духаме се, брат. Това много добре позвуча. Духаме се, не да си духаме. Значи сами се духаме. Да. Не мене! Какво да направя, бе, брат, то се звуча, не мога! Хвърляй го! Искам силно да... Избутам на водата, мръсната ви гадна. Така! Няма да игра, това не е скапа, няма от напълно. Така, хвърляй балончета! Ей, що спри да спамиш тая патка, че ще шибна, бе! Айде, бе, излитайте! Това никога не съм го печелил, между другото. Искам да го спечеля. Искам трябва да я паднем. Никога не съм оцелил... Така? Оле-ле, много бавно презарежда. О, този го оцелих! Хайде, бе! Лети! Аз не знам дали съм убил някой, но няма значение. Останахме доста малко хора, между другото. Ага. Този го оцелих! Този го оцелих и затя на майната си, но не умря. Ето тази тук! Духа ми я! Духа ми я! Айде! Балончета! О, брат, то сме толкова малко хора вече, че не можем да се издухаме просто. Монстър, как умря? Не знам как си играе това, не знам. Тюлен, тюлен! Просто ми стреляха. Добре, оцелях. За първи път, само че никой не спечели. Така, монстър е готов ли си? Така, да те базокирам, Васи. Не, айде ние да не се базокираме, ние да се оставим за последно. Базокирай другите. А тук май базокираме леда, не се ли? Даде. Така, тук има някого афакъта. А, всъщност и себе си, и Хелт се сваля. Да знаеш. Добре, женка, така. Ето натам. О, монстър, не. Ние се оставяме за накрая. Така, ето тази ще умре. Мой кил. Бум! Мой кил! Афакът е мой! А, защо искаш афакът? Защото ми го кесна един. Не, тази я пропуснах. Чакай, по какъв тъпачен ти отговорих? Умри! Yes, убих я! Браво, бе! Дори не успяхме да се убием. Не! Е, нищо, аз убих един човек. Трябваше да те убие, Байбълността. И така, хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Радвам се, че днес играхме игри, които не сме играли досега. Ако епизодът ви е харесал, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.